Сградата на общинската администрация в Никола Козлево ще бъде основно ремонтирана. Инвестицията е за над 1 милион лева. За изпълнението на проекта са осигурени 695 хиляди лева от Държавен фонд Земеделие, а общината участва с 307 хиляди лева съфинансиране. Фирмата изпълнител вече е избрана, а строително-монтажните дейности ще започнат през месец март. Санирането обхваща подмяна на покривната конструкция и дограмата, поставяне на външна топлоизолация, монтиране на енергоефективна система за отопление на пелети. Декоративната мозайка на фасадата ще бъде запазена, като ще се подменят отделни липсващи елементи. Очакванията за изпълнението на проекта да осигури комфортна работна среда на общинските служители и удобства за гражданите, които ползват административни услуги.